Здравейте отново, уважаеми зрители. Вие сте с втората част на Имате думата. Днес мой гост е Мартин Табаков, политолог, преподавател по политически науки. Господин Табаков, преди рекламите си говорихме за... завършихме с това как изглежда Европа в момента и въобще цялостната и кондиция, общо взето разговор отиде на там. Говорихме си за, и за Франция, и за Германия, и за Англия, и Брекзит, и отношенията между Европейски съюз и Англия. И накрая преди, аз ви прекъснах, почнахме нещо да си говорим интересно, ако може да продължим. Отношенията между Германия и Англия, но на фона на... Вие казахте, че... всъщност това сме го коментирали много пъти в нашото студио. Европа изпитва някакъв страх от насякъде, където има избори в момента, защото винаги има едни десни, от такива крайно десни, популисти, някъде ги наричат и с по... с по-радикални имена, които винаги предлагат опцията и включително, освен всичко друго, и евентуално излизане от Европейски съюз. И винаги като има избори някъде в Европа, целият Европейски съюз настръхва дали тези хора няма да спечелят и ако спечелят, дали ще предизвикат референдум подобен на Брекзит и така нататък. На какво се дължи това и до кога Европа ще седи в сянката на този страх? Според мен това се дължи, ако мога максимално кратко кажа, на кризата на традиционната десница. Последният случай, в който ние можахме да се уверим в това нещо, са резултатите от изборите във Франция. Видяхме, че до втори тур стигнаха двама субекта, които нямат нищо общо с традиционните френски партии. И понеже аз съм последният човек, който би тръгнал да жалее за Френската социалистическа партия, то няма как обаче да не обърна внимание на това, че Франсуа Фион, кандидатът на ЕНП, кандидатът на традиционната републиканска френска десница, не успя да стигне до балотаж. И това, за съжаление, не се случва само във Франция. Тоест, говорим за това, че старите традиционни десници по някакъв начин не успяват да импонират на духа на времето. Обаче ние знаем, че в политиката никога не остава празно място. Ако се създаде някакъв вакуум, той веднага се уплътнява. А в случая този вакуум в Европа изобщо се уплътнява от тези фактори, които вие споменахте. По-крайни интерпретации на дясното. Националисти, популисти и така нататък. Но според мен това се случва, понеже дълго време тази традиционна десница се намираше в прекалено дълъг диалог с вече споменати няколко пъти либерален мейнстрим. Когато един десен човек си говори прекалено дълго с един либерал, според мен няма как той дори и без да иска да освои постепенно нещата, някои нещата, които чува. Следствие, което този традиционен човек започва да губи връзка с собствения си електорат. И като бойкот, въпросния електорат няма друг избор, освен да го накаже, гласувайки за нещо, което е по-крайно, за да му по-надясно, за да му подскаже евентуално каква е неговата функция. Защо този традиционен десен човек или политик не си изпълнява вече, не артикулира правилните тези. Прекалено олевяхме, ако хептен трябва да синтезирам това, което мисля, олевяхме, аз често в интересни истина слагам вече почти на синонимно начало либерализъм и левичарство, тъй като в случая и включително с най-вероятния бъдещ президент на Франция, ние ще видим точно една фигура, която представлява чудесна симбиоза на това как либерализмът едно време, приемайки да бъде десен, всъщност към днешна дата той е повече от ляв. И аз си мисля, че без да етикираме излишно хората или тенденциите в политиката, аз си мисля, че реабилитацията на традиционното дясно, т.е. неговото отрезвяване в посока на реал политик, в посока на утвърждаване на традиционните ценности, ако пък били те и не политически коректни, ще ни спаси от тази националистическа ерупция, на която ние сме свидетели. За да няма национализъм, трябва да има традиционализъм. Защото традиционализмът няма да позволи и не му е присъщо да допуска радикализми. Било то религиозни, етнически или каквито и да било друго. Но понеже ние сме загубили тази здрава основа на европейското общество, традиционната, ставаме свидетели на такива обструкции, идващи и от крайно ляво, либерално, и от крайно дясно, националистическо и така нататък. Добре, много интересно това, което каза. Аз още малко ще преди да продължим да преминем от друга страна на океана. Тезата, че гласуването за такива по-крайно десни политици е един вид трябва да
през това да светне лампичката на традиционно десните, че прекалено дълго, както ти каза, си говорили с либералите и са започнали леко да левеят. За сега в Европа не се получава така, че да минем границата от това да светне лампичката и да отидем към това да дадем власт реална на тези крайно десни партии, но което за сега е доста, доста добре, но въпросите ми са два по тази тема. Дали първо традиционно десните политици в Европа разбират този сигнал, който европейското общество им дава? И второ, също да отговорим първо на този въпрос и после ще мине на другия. Ами, зависи за коя държава говорим. Ако погледнем Франция, защото имаме конкретен повод да я обсъждаме, видяхме как явно традиционното дясно там не е обърнало внимание на този сигнал на френски избирател, следствие на което Ле Пен отива на балотаж, Франсуа Фион не отива. Но ако погледнем Великобритания, която не е типичен европейски, континентално-европейски пример, а островния европейски пример, ще видим, че там се случва точно обратно. Там Тереза Мей повече добре разбра всички свои съграждани, които гласуваха за излизане от Европейския съюз. Вместо тя да се разсърди на съгражданите си, вместо тя да ги накаже, тя прие тяхната кауза, излизам от Европейския съюз, и каза: така реши британския народ и това, което ще направя аз, без значение дали ми харесва или не, да ви издействам най-добрата възможна сделка. Тоест в случая в Великобритания ние видяхме как елита, сетете се с Дейвид Кемерън, който категорично и еднозначно агитираше за оставането на Великобритания в Европейския съюз, веднага се коригира. Елита веднага смени Дейвид Кемерън с Тереза Мей, която кооптира цялото това настроение и показа, че консервативната партия, торите в Великобритания, няма да работят срещу нагласите на своите избиратели, нагласите на гражданите на Великобритания, а ще търсят и ще реализират политики, артикулирани на базата на тези нагласи. Тоест, това са два коренно различни примера. Във Франция традиционното дясно, като че ли не се съобрази с този бойкот на десния избирател. Във Великобритания точно обратното. Там консервативната партия, там традиционното дясно се съобрази с тези нагласи. Ти всъщност отговори на втория ми въпрос. Не знам дали нарочно ли беше. Така е, че беше и логичен, така че да смятаме тази тема за изчерпана. Сега, както обещахме нашите зрители преди рекламите, да минем от другата страна на Атлантическия океан. В събота, други ден, се стават точно 100 дни, първите 100 дни от управлението на Доналд Тръмп в Америка. Каква оценка да му дадем най-общо за този период? Признавам си и го правя не случайно, понеже съм гост на вашето предаване. Тук не мога да си крива душата и да мимикрирам. Аз бях от хората, които, макар и бидейки фен на Републиканската партия, доста критично се отнасях към Доналд Тръмп, следейки целият процес на първичните избори в Републиканската партия. Но приключвайки вече тези 100 дни, равносметката ми за него е по-скоро положителна. Защо? Нека да ги разделим на вътрешна политика и външна политика. Първо, по отношение на вътрешната политика. Той направи няколко ключови жеста. Подписа редица изпълнителни действия. Това е един прерогатив на американски президент, който има силата на закон, но който обикновено има нужда и от подкрепата на Конгреса, за да се превърне в реална политика. Тези изпълнителни действия, които той подписа, се съсредоточиха в няколко основни аспекта. Но като цяло, общият им знаменател е да ревизира вътрешно-политическото наследство на Барак Обама. А именно, да премахне всякакви възможни регулации, които стоят пред бизнеса, да премахне каквито може регулации, които стоят пред банковия сектор, така че той да може да отпуска пари в обращение за малки и среден бизнес. Премахна регулации, които спъваха инфраструктурни обекти, премахне много такива регулации, които се мотивираха от екологични съображения. Отварям една скоба, тези последните бяха особено любими на Барак Обама. Тоест, Доналд Тръмп направи такива жестове, които, разбира се, ще имат нужда и от съответното законодателство в минаващо през Конгреса, които показа вътрешно политическо наследство на Барак Обама ще бъде ревизирано. Сега, има един основен успех, касаещ вътрешната му политика в рамките на тези 100 дни, и това е факта, че републиканският законопроект за отмяна на така наречения Обамакер не успя да спечели достатъчно подкрепа в Конгреса, вследствие на което не беше и подложен. Тоест, все още Обамакер стои.
Но така като гледам екипа на президента Тръмп, той е повече от мотивиран да не стои, да Обама Кер да не продължава да бъде. Да не се съобрази с това, че не минава към това. Точно така. И то всъщност дори не демократите успяха да спрат промяната на така наречения Райан Кер по името на Пол Райан, председателя на долната камера на Конгреса на САЩ. Този проект на републикански не успя да мине заради самите републиканци. Когато той влезе за обсъждане в комисия, част от крайните републиканци, от така нареченото чаяно парти, казаха: о, не, това съхранява прекалено много пропозиции от Обама Кер. Не искаме и те да бъдат премахнати. Друга част от представителите на републиканците в Конгрес казаха: о, ма това е прекалено кардинална промяна, прекалено рязко ще се отрази на здравната система на американците и прекалено много хора ще останат без здравна осигуровка. Тоест, този законопроект стана жертва на различните лобита в самите републиканци, а не толкова заради това, че демократите не са го подкрепили. Всъщност нямат ли мнозинство в момента в Конгреса? Имат, но те са доста жанрово богати, самите републиканци в Конгреса, и е много трудно да удовлетвориш всички искания, тъй като, както е случай с здравната реформа, тя бе атакувана от изключително крайно десни позиции на републиканците и от по-умерени. Посока, да, и от другата посока, от другите умерени позиции, пак на републиканците. А между прочим, това ще е наистина сериозно предизвикателство пред Доналд Тръмп, защото ние знаем, че той дойде с CV-то на човек, който е deal maker. И тепърво предстои да видим дали ще успее да намери консенсус сред самите републиканци. Ако го намери там, няма да има на практика голямо значение какво мислят демократите. Но това е по отношение на вътрешната политика. Понеже още сме на вътрешна политика, той скоро предложи, като казвам скоро, съвсем-съвсем скоро, предложи много сериозна, драстична данъчна реформа. Точно така. Неговия съветник и министър на финансите, двамата на пресконференция обявиха сериозни, драстични промени в начина на данъчното облагане по отношение и на корпорациите, и на частните физически лица. Точно така. Предложиха при корпоративен данък да бъде смъртен на 15%. От 35 на 15%. Точно така, което е наистина изключително драстично. Такава здравна реформа не е правил и самия Рейган. Даже Рейган и повиши някои данъци. Само че те го обявиха това и след момент казаха, че подробности ще разкажат по-натам. Съответно, ние, освен да констатираме това, което и ти вече направи, друго не ни остава. Сега говори се и това, че освен корпоративния данък, ще бъде смъкнат и всеки един данък, директен или индиректен, който касае малкия и среден бизнес също. Но това е тема, която тепърва ще се развива и ще видим в каква посока ще заеме. Но ако се случи, наистина това ще е изключително, ще е поредния акт на базата, на който се ревизира наследството на Барак Обама, тъй като при два мандата управление на предишния американски президент, ОВИ изключително много затормозиха социалните системи на САЩ. Данъчната тежест се вдигаше. Това, разбира се, носеше някаква събираемост, някаква приходност в хазната, в федералния бюджет. Това се отразяваше на обикновения човек. Да, дълга, пък следващия момент продължаваше да расте. Да, малки среден бизнес се затормозяваше от всичките възможни регулации, които Обама беше издал през тези си два мандата. Аз и бях играл дори да ги боя. Над 3000 регулации бяха, а това като обем, мисля, че беше около над 60 000 страници. Нали, разбирате, че няма малки среден бизнес, който да седне и да изчете подобна енциклопедия. При това на не особено интересна тема. Българската бюрокрация пасти да яде. Да, за съжаление. Но може би така се случва, когато вижте сами Обама, макар че може би това също е, трябва да направим специално предаване за тази тема, но Обама е хубава обица на охото на целият този романтичен идеалистичен либерализъм, за който ние споменахме и по-рано, макар и в европейски контекст. Те си го харесват, продължават да си го харесват либералите. Те си го харесват, да смят, но го предлагат като успешен. Но накрая на месеца, като дойде сметката за ток или за сметката на това колко парички трябва да даде ординарния американец за своите здравни услуги, как да ви кажа, тогава започва да си дава сметка за това, че Барак Обама може би е много апетитен да го гледаш чисто публично, изключително речевите, добър оратор, но за хумор. Точно така, но истинските решения в политика са непопулярни, не са толкова сладкодумни и изискват характер, какъв според мен предишния американски президент нямаше.
Добре, но като си говорим за Тръмп, той пък, и говорейки за тая данъчна реформа, той пък още едно нещо има там, което предлага, което малко граничи с популизма на левите в България, например, които предлагаха в тая предизборна кампания, младите семейства, безлихвени заеми или с минимална лихва и така нататък. Той предлага първите 24 000 долара, които през годината изкарат младите семейства и младите хора, да не бъдат облагани с данък. Ами, знаете ли, не искам да съм конспиративен, но ми се струва, че това е идея, която му е влязла в съзнанието му благодарение на Иванка Тръмп, на неговата дъщеря. Тъй като още от времето на кампанията тя пое ангажимент да се занимава изрично с статута и с положението на младите семейства и на младите майки. Още тогава ние чухме подобни идеи. А дали това ще изкристализира в конкретна политика, предстои да видим, защото слава Богу, САЩ е една дълбока демокрация, в която президент може да иска много неща, но трябва да се съобразява с Конгреса. За да се случи това нещо. Трябва сами го каза. Това е, между прочим, много хубав извод в рамките. Един от изводите, които може да направим в рамките на тези 100 дни от управлението му, той, Доналд Тръмп, успя да се институционализира. Той разбра сложната мрежа от институции и интереси, в които САЩ съществува не само вътрешно-политически, но и външно-политически. А между прочим, според мен, ако правим наистина равносметка за първите 100 дни от управлението му, едни от най-знаковите му действия бяха свързани не толкова с вътрешната, колкото с външната политика. Вижте какво се случи в Близкия изток първо. 60 ракети Томахолк по Алшарият. Да, 60 ракети Томахолк изведнъж промениха... От днеска за утре. Промениха, как да кажа, представата на някаква голяма група хора, смея да твърдя, заблудени, представата за него. Просто е така, от в рамките на 24 часа хора, които смятаха, представяха си го него по един начин, пак ще повторя, заблудени или непознаващи просто чисто елементарни базови политически неща, имаха едно мнение за него и с едни 60 ракети Томахолк за една нощ преобърна тяхното впечатление за него. В този ред на мисли се сещам и за една много интересна организация за мен, българското Тръмп общество, в което видяхме страшно много хора, които на пръв поглед и познайки тяхната политическа биография и виждания, за мен е необяснимо какво правяха там, но те след тези ракети Томахолк, голяма част от тях изведнъж прогледнаха. И не само това, видяхме и така наречената майката на всички бомби, МОАБ, която беше пусната в източна Афганистан. Видяхме след това и лекотата, с която Доналд Тръмп промени курса на Карл Винсент. Това е самолетоносач, който се отправи към Корейския полуостров. Тоест, едни изключително решителни външнополитически действия, които няма как да не ни направят впечатление, особено имайки предвид наследството в този аспект на Барак Обама. Това ме кара да си мисля, че по отношение на външната политика Доналд Тръмп успя да разбере, че САЩ имат интереси на много ключови места по света, които той кампанийно можеше да си позволява да ги редактира така имагинерно, но в следващ момент, когато вече отговаряш за държавата реално и когато трябва да защитиш интересите на тази държава, неминуемо се отказваш от някои от лозунгите, които си използвал по време на тази кампания. Но има нещо ключово, което е много важно от нашата българската гледна точка, което касае активността на Доналд Тръмп по отношение на Близки изток. И това ние трябва да следим как се развият американо-турските отношения, ако трябва, може би, да се върнем към самото начало на предаването. Има няколко ключови теми, по които съществува известно напрежение между Доналд Тръмп и Ердоган. Първото е, ние знаем, че Реджеп Ердоган иска на живеещи в Пенсилвания Фетхо Агюлен да бъде екстрадиран и да бъдат върнат в Република Турция. Второто нещо е да видим каква ще бъде политиката на Доналд Тръмп спрямо сирийските кюрди, а ние знаем, че включително и тези дни буквално турска артилерия обстрелваше позиции и на сирийски кюрди, и на кюрди от Ирак, съответно в Сирия и в Ирак. Ние трябва да видим дали Доналд Тръмп ще позволи на тази външнополитическа активност на Реджеп Ердоган да продължи и в Сирия, и в Ирак. Защо? Защото в крайна сметка това е поведение, което, надай си Боже, може да се мултиплицира в друга посока.
ако разбирате какво имам предвид. Затова много е важно да видим дали Доналд Тръмп ще позволи, ако мога да се изгръб пак по-жаргонно, Реджеп Тайип Ердоган да си развява коня в съседни държави. Нещо, което Барак Обама позволи, следствие на което Реджеп Ердоган инициира така наречената операция «Щитът на Ефрат», влизайки в Северна Сирия. Добре, и в крайна сметка, ако трябва да напишем оценка от 2 до 6, си позволя този... Да направим това нещо. Каква оценка ще му поставите вие от позицията на това, как вие казахте в началото, по време на кампанията, макар да сте републиканец, не е особено харесван, недолюбван беше той от вас, но сега започвате леко по леко да харесвате неговото поведение и политиката, която води. Оценка от 2 до 6 за първите 100 дни. Мога ли да разделя вътрешна и външна политика? Може. Значи, вътрешна политика му пиша може би 5, много добър 5. Щеше да е отличен 6, ако наистина беше успял да намери консенсуса в рамките на самите представители на републиканците, за да мине този така наречен Райан Кер, здравната реформа. По отношение на външната политика съм досклонен дори още повече да го окоръжа. Пиша му 5,5. Като има едно единично нещо, което ме притеснява, и то е по-скоро касащо икономическото изражение на неговата политика. Става дума за това, че той подписа една изпълнителна заповед, която реши потенциално да изтегли САЩ от ТПП. Нещо, което ми се струва, че не виждам логика в него, тъй като знаем, че ако това споразумение, САЩ не участва в това споразумение, от това автоматично ще бонифицира на Китай. Аз не смятам, че Алиансът има, как да кажа, интерес от явяването и допълнителното мобилизиране на такъв друг сериозен, така или иначе, геополитически властови център, какъвто е Китай. Единствено това ме притеснява. Но от друга страна, ние сме свидетели на това, както той обеща, че ще спре участието на САЩ от нафта. Ето, вчера каза, че всъщност клюката е такава, че той има подготвена заповед, изпълнителна заповед, с която подписвайки казва, САЩ спира да бъде участник в нафта, но той е казал, не, няма да я подписваме все още, ще пробваме да я предоговориме. Това е нещо, заради което лично би го бонифицирал, тъй като аз, как да кажа, не че вярвам, но смятам, че глобалната политика, в смисъл такъв, особено нейното икономическо измерение, е нещо рационално, което бонифицира различните хора и народи. Добре, аз за финал само ми е интересно да кажете буквално едно изречение за това. Защо се получава така, че на практика Доналд Тръмп в момента, критиките към него след първите 100 дни, най-големите критики към него са заради това, че едва ли не изпълнява всичко, което обеща преди изборите? Може би това е парадоксално, че хората не са очаквали да правят. Да направи да всичко, за което говориш. Да, включително и така, всички бяха сигурни, че тази стена с Мексико няма да бъде построена. Напротив, той е подписан пак един указ, с който настоява да започва да събират финансовите средства за построяване на тази стена. Тъй като стената, всички казаха, това няма как да се чак случи. Това няма да го направи. Всичко чак това, да. Възможно. Да. Добре, много благодаря на Мартин Табаков за днешното участие. Надявам се, уважаеми зрители, да ви било интересно. Ще се видим отново утре в 17 часа в ефира на Имате Дума. Сега останете с новините на Канал 3.